Здравейте, добре дошли на каналът ми. Днес ще разгледаме темата чие сърце те зове. Нека да видим кой е този човек първо и за какво копне е неговото сърце и по какъв начин ви призовава. Няма да уточнявам за кой ще е това видео, защото ще е за всеки, който иска някакво послание от любим за него човек, който е скъп на неговото сърце, и да видим какво има в неговото сърце, чие е това сърце, което топчи за вас. Да видим първо кой е този човек. Една кратка сигнификация да направим. Чие сърце ви зове? Сигурно има разбито сърце. Човек, който страда. Това е той. Човек с разбито сърце, който в момента преживява някакъв период на болка, тъга, мъка. Наистина, човек с разбито сърце. Не е добре. Този човек не се чувства пълноценен, не може да изкаже най-вероятно чувствата си. Може да има тройни конфигурации тук, но той страда. Такъв човек. Още малко. Защо ли? Защото с голям аркан на Луна нищо не е ясно. Може би има разстояние между вас. Може би отдавна не сте се чували с този човек или просто има някакви обстоятелства, които налагат тази дистанция. Страхове има също. Много му е мътно. Всичко е някак си прикрито, заболено. Тъга имаме тук по тази енергетика и едно отчаяние се долавя, защото с Луна и стройка меч е трудно, доста тежка ситуация. Да страдаме, нещо да не можем да споделим. Вие се знаете какви са обстоятелствата, намислете си човек, забравих да кажа. Излезе мъжка енергия, аз знам, че повече дами ме гледат. Излезе мъжка енергия, която се бави във времето заради някакви обстоятелства или просто той самия, защото не знае как да постъпи, какво да направи. Имаме забавене във времето и сякаш няма план тук, не вижда как да го направи, не вижда как да го изгради, не знае как точно да постъпи и как да действа, защото картата е на действие, но твърде бавни. И с енергията на Луната имаме един страх, сякаш към стъпка, следваща стъпка, защото за да имаме разочарование тук, все пак има нещо преживяно на този етап. Сега за някои от вас, които мислят за някой човек и още нямате отношения, той със сигурност не знае как да постъпи и как да се позиционира, какво да направи, но това ще е за по-малка част от хората. А тук в повечето случаи ще говорим за някой, който се е оттеглял или има обстоятелства, които така задвижват ситуацията и това в момента се случва, че няма как да изкаже тези чувства или има страх от това, или как да се позиционира. Какво да направи в последствие. Може да имаме и забавяне във времето, което твърде дълго нещо се чака да се направи, да се случи, той как да постъпи. И в случая има една такава тягостна, много напрегната енергия. Да, за някои от вас естествено ще има обстоятелства и други хора. Така, един такъв човек дойде тук, много объркан и нищо не му е ясно и въпреки това страда. И да видим малко по-нататък. Вижте, за повечето от вас енергията говори, че с този човек вече няма нищо. Или отношенията са трансформирани. Се трансформират. Ще могат ли обаче да бъдат трансформирани? Това ще разберем малко по-нататък.
след като извадя малко повече карти, но за повечето хора, които гледат това, защото е доста тежка и трудна енергията, независимо дали той какво е забавил във времето, не е постъпил по правилен начин от страх или от обстоятелства, ще говорим за хора, които не са заедно по тази енергетика. Или има някакви много съществени хора, пречки, обстоятелства, които пречат. Има нужда от промяна. На такъв един човек за вас топчи сърцето му, но е много трудно. Император, доста властна личност, доста така човек с влияние, човек с статус може да е, човек, който отговаря сам за себе си, но той се променя, живота му се променя, дали в зависимост от това, което се случва между вас или в неговия живот, но тук е вече чие сърце топчи за вас, питаме. Видяхме човека, тук пак се показа мъжки архетип, който се опитва, минава през някаква трудна фаза и промени, които текат сега в битието. Сякаш той осъзнава, че трябва да има промяна. Не сякаш, знае го, усеща се вече тази енергетика. Има капацитета да извърши каквото и да е, за да придвижи нещата по-напред, но е трудно в момента, човека е сам. Само да ви кажа. Мечтае за среща, мечтае за споделяне. Картата на двойката на чаши говори абсолютно категорично за това. Изпитва чувства, сърцето му се вълнува, но явно не може да бъде както до сега. Няма как да бъде както до сега. Купнеш имаме тук, казах, за любов, за споделяне, за среща на 4 очи, нещо да се разгърне, да се заяви и да се сподели. Да, най-вероятно сега. Тук ще са отношения в криза. За тези от вас, които в момента имат някакъв малък проблем, или отношенията просто искате да видите кой мисли за вас, на кой сърцето така бие, топчи за вас. Ако не е много трудна ситуацията и ако не сте на разстояние, това няма да е четене, което ще ви резонира в голям процент. Може да има някакво послание за вас, но тук говорим за хора, които са вече преминали през определени трудности, фази на отделяне и тече трансформация в техните отношения. Най-вероятно, по няколко от енергетиките съдя, че има хора, които са в тройни конфигурации и такива, които дават на две места, най-вероятно мъжката енергия. Опитва се тук човека да изравни баланса, но се отчита и криза. Има изключително голямо привличане сексуално по едната от картите. Знаете ли, ако сте жена, ако сте дама, държите го с нещо този мъж. Иска да ви дава, но явно не може да се откаже от нещо друго. Може и да е започнал вече процес да се отключи определена енергия, но пак казвам, много са ситуациите в обща енергия и определяйте за себе си кое как ви резонира. Трудна ситуация, през която се преминава така с... не бих казала с замах, защото всичко е бавно, а той човек има капацитет. Има и силата, и волята, и любовта в сърцето си. Но трябва нещо да бъде променено. Но може да е както преди.
защото е станало или твърде тежко, или много, много, много трудно и се изисква така едно отделяне, да се преконфигурира тази ситуация. Човек, който работи, който е много... тук излязаха изключително много енергетики. За някой от вас даже няма разговор. Дори да трябва нещо да се изясни, в момента то не е ясно, защото този човек, мъжки енергии излизат, за дамите повече ще вържи това четене. Човека се отеглил, размишлява, обмисля, нещо го тегли към вас, защото имаме една притегателна сила, такава много силно влияние на женска енергия тук. Работа в отношения се дават, но на какъв етап сте, вие знаете, и пак казвам, това партньорство има нужда от преразглеждане, договаряне, предоговаряне. Някои от партньорите ви, защото излязаха няколко мъжки енергии тук, една част от тях са обвързани, други са взели позиция да се оттеглят за известно време, а други манипулират ситуацията само и само да работи и да проработи в тяхна полза. При някой от вас малък процент може да текат преговори и разговори. Нещо да се уточнява. Цялата ситуация има нужда от преразглеждане. След един период на застой, на проверка, бих могла да кажа тук, на проверка. И кой какво ще избере и да направи, и кой с какво ще се съобрази, най-вече той, защото виждам няколко мъжки фигури, които постъпват по различен начин в общата енергия, но трябва да се променят нещата, за да бъдат истински. Може би трябва да се преодолее някаква граница, разстояние. Да, очаквайте скоро комуникация. Не знам за колко процента ще от вас, но това е много бърза енергия и при всички положения за някой от вас, които гледат, не знам какъв процент, този човек ще се включи. Този човек може и да дава. Не за всички ще са приключили отношенията, но за по-голямата част, но са трудни. За по-голямата част обаче от вас ще са отношения, които търпят или много големи промени и трансформация в момента и се преобразуват, имат нужда от преоценка и качествено изследване на ситуацията, как да се постъпва, какво да се прави. За някой от вас ще е изравняване на този баланс, защото по друг начин не може. Някои от партньорите просто не влагат достатъчно. Може за някой от вас да има разлика в години, в вероизповедание. Може да има някаква разлика в статус, в духовно ниво, ако искате, разлика, която трябва да бъде, не може да се пренебрегва повече. Тя просто съществува. И трябва да се види как да се взаимодейства оттам нататък с подобна енергетика, за да могат да се развият нещата и да се случват. Аз мятам, че повечето от вас, които не са загубили абсолютно никакъв контакт с този човек, много бързо, много скоро ще има комуникация, известие, дори да се е затворил за определен момент. А за тези, които, пак казвам, няма толкова голямо оттегляне, ситуацията пак не е много лесна, доста е сложна, но този купнеж, дори в момента виждам енергетика на вмешателства и някой, който го були, не може да не му пука и не може да няма чувства. Затова един такъв човек купне за вас, сърцето му бие за вас, а сега къде е честен, къде не, на моменти може да е хладен, на моменти може да е много импулсивен. Опитва се. В тази ситуация, пак казвам, има нужда от коренна промяна. И тя в момента тече. Трансформация. За тези от вас, които нямат никаква идея какво става с човека, той е сам,
може би така се съобразява с определени неща, гледа си така, нещата, които той трябва да си свърши. Взел решение някакво за живота си. Въпреки това, виждам, че му е трудно. Но този мъж, пак подчертавам, повече ще са дамите, а, и дава ви се работа в тези отношения, но вече обстоятелствата ще бъдат различни. Така адекватно и заложената тема тук е разговори и предоговаряне на тези условия по друг начин. За тези от вас, които тотално не са скъсали нишката помежду си и все още има вълнение, то се усеща. Някои ще могат да преодолеят тази фаза, други от вас, които много време е минало и са загубили всякаква комуникация с този човек, просто е приключило нещо. Обаче не бих могла да кажа, че съвсем. Нямам такава енергетика, че съвсем. Но това е много време, зависи от нашите избори, от изборите на този човек. Така че очаквайте много интензивно при някой да се прояви още днес. Среща, разговор. Може и да е така любовна, може и да е само по-дипломатична, но какво правим от тук нататък? И когато баланса се възстанови, а тук се работи за това, за да няма две страни. Но това са много сложни неща. Знаете, повечето хора много промени такът в момента, много са интензивни. Промените в партньорствата също. Трябва да бъде изговорено. Търси се път. Липсвате му този човек, той няма как да бъде в тази буря от емоции, ако не усеща нищо. Сега някои са се затворили, но обмислят определени варианти, как да постъпят, какво да направят, и някои съжаляват, че са се забавили във времето. Просто нещо не са задействали този вътрешен импулс, за да създадат ситуация, в която да променят нещата. Но те, така или иначе, в момента се променят, текат промени. Това мога да ви кажа. Пожелавам ви да. Сега, не искам да звучи така, нали, да ви давам някаква надежда, но една от картите търси се път към тази хармонизация, към този баланс, към това партньорство, да бъде споделено. Може да има тук пламъци, близнаци, сродни души, кармични партньори, обвързаности има. Ценни са тези отношения. За вас, за него. Търси се път да се видите, да бъде споделено, дори да е за нечий гръб. Имайте предвид, че може да има оттегляне, но това не е края. И така, много дълго стана. Желая ви късмет, успех за тези, които искат да се видят с този човек и да споделят тези чувства, които явно него го вълнуват. И най-вероятно, щом сте тук и гледате това видео и вас, вълнува ви този човек, да имате едно взаимодействие в най-скоро време, което да ви отведе до сбъднато място. Сбъднато място. Но нещо се чака. За някой не е сега времето. Не е дошъл момента. Въпреки това, не бих могла да кажа, че съвсем е изчезнал. Вие знаете. Нека всеки от вас се вземе това, което беше за него, и много от все сърце ви желая да имате възможност да споделите и той, и вие заедно това, което усещате. Защото така се променят нещата и когато се говорим, и когато взаимодействаме, когато обменяме енергия, се намират и решения. Чао за сега, желая ви късмет!